Здравейте на всички, аз пак съм Илаян. Добро утро, добър ден, добър вечер или както ви дойде, така го приемайте. Днес няма да говорим за Мариан, който в миналия клип го споменах и наистина се надявам по-бързо да му помогнем. Вече 20% от сумата, която трябва да съберем за него е събрана. Надявам се да съберем 100% във възможно най-кратък срок. Долу в описанието отново ще има линк към неговата страница. Днес ще говорим и по-точно ще се опитам да коментирам по някакъв начин 3-4 клипчета, които наистина ми взеха вниманието от сайтовете VBOX и многозле.com. Започваме с първия. Той е днес е 31 март. Между другото смениха Facebook профилите, което е ужасно, и страниците. Просто напишете отдолу коментари, харесват ли ви или не, но според мен са ужасни. Както и да е, това няма значение. Важното е 4-те клипа, които съм ви подготвил за днес. Започваме с първия. Става въпрос за Батман, който е заловен да кара без номера. Оказало се, че те били в колата, в Батмобила. Полицаите го арестували, след това го пуснали, защото все пак е Батман, а и плюс това се оказало, че бил богат бизнесмен, който отивал на благотворителна акция или нещо подобно. Вижте за какво ви говоря. А последната новина тази вечер е от Съединените щати. Супергероят Батман беше спрян от щатската полиция в Мериленд. Причината за намесата на пътните полицаи била, че черната луксозна кола на маскирания борец за справедливост нямала регистрационни номера. Оказало се, че табелите са в самия автомобил и след кратък разпит Батман бил пуснат да продължи по пътя си без да плаща глоба. Самоличността на маскирания мъж беше разкрита от медиите. Това е бизнесменът Лени Робинсън, който бил облечен с костюма заради благотворителна акция в местни детски болници. Още не мога да повярвам. Батман е жив! Сега само стана да видим дядо Коледа в изтрезвителното, Снежанка и 7-те джуджета на купон, Пинокио да се прави дърво в някоя кръчма, грозното патенце на пластичен хирург, или пък Баба Яга и дядо Турбалан на кълъп в някои от леглата на 7-те джуджета. Продължаваме с втория клип. Наистина пожелавам на всеки на тези години да може да прави същите неща, които ще видите какво прави този човек в клипа. You didn't even want me around, but now I'm back to let you know that I can really shake 'em down. Come on, baby, let's do the twist. Наистина, това движение ме кара да се чувствам странно. Едва ли ще видим някой български дядка да прави тези неща, камо ли да се качи на сцена? Просто не мога да си представя какви ще бъдат бабите и дядовците, като имам предвид, че сега момчетата се снимат по този начин. Просто си представете баба на токчета. Или дядо с дигната прическа нагоре. Но да оставим бабите и дядовците, продължаваме с следващия клип. Но чакайте малко, този човек не е преразбуден, не е нервен, не виждам нищо странно в държанието му. Не, определено този човек е луд. Това беше от днес за всеки по нещо с водещ Илаян. Благодаря ви за гледането, абонирайте се за канала ми, който е тук някъде. В VBOX Илаян Official. Надявам се клипчето да ви е харесало. Следващата седмица ще има същото с други клипове и евентуално нов въпрос. А въпросът за днес е: Носа
assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?